Време е за най-интересните матчове от клубния футбол в Европа, които предстоят този уикенд. Представям ви ги с новини, статистика и коефициенти. Аз съм Деян и имам 5 награди за най-добрите познавачи от вас, така че да започваме! Има матчове, които са с малко по-голям заряд и има този матч. Матча на матчовете в Англия. Ман Юнайтед приема Ливърпул за битка номер 207 в най-голямото съперничество в родината на футбола. Червените дяволи са втори в класирането след Сити с 5 точки преднина пред третия Лестър, докато шампионът Ливърпул се бори за влизането си в топ 4. Равенства белязаха последните два мача на съперниците. Играчите на Юрген Клоп изпуснаха трите точки в края на мача с Нюкасъл, след като се спукаха да изпускат, а свраките успяха да се измъкнат с късен гол за 1-1. Юнайтед от своя страна направи 0-0 с Лидс в неделя, а имаше и доста по-натоварена седмица, защото 3 дни преди дербито прие Рома в първи четвъртфинал за Лига Европа. Това ще е третата среща между двата най-успешни британски клуба за този сезон. През януари на Анфилд двата тима завършиха 0-0 в първия шампионатен сблъсък, а само седмица по-късно Юнайтед триумфира в зрелищно 3-2 на Олд Трафорд в матч за купата на футболната асоциация. За тази неделя Антони Марсиал е контузен в лагера на домакините и няма да може да се включи срещу мърсисайдци. Проблемите за Клоп, разбира се, са далеч повече. Голяма част от неговите ключови футболисти отсъстват заради травми и естествено, както през по-голямата част от сезона няма да видим нито Ван Дайк, нито Матип, Гомес или Хендерсън дори. Малко по-далеч от футболния терен пък се очаква нова вълна от протести на феновете на двата тима заради решението на американските им собственици да са част от създаването на Суперлигата, чиято концепция, между другото, оцеля само няколко дни след реакцията точно на футболните привърженици по света. Манчестър Юнайтед няма загуба във висшата лига от януари. Ливърпул изобщо не може да се похвали със същото. В последните си 5 сблъсъка футболистите на Клоп не губят, но пък два последователни хикса ги задържаха на 6-та позиция в класиране. И все пак, изненадващо или не, мърсисайдци остават лек фаворит за букмейкерите. 2,50 е коефициентът за победа на Ливърпул на Олд Трафорд, докато победа от дома за Юнайтед се оценява на ставка около 2,90. Равенството е 3,60, а моите пристрастия към Ливърпул, признава ви, съвсем нормално е да се сблъскат с обективността ми. Затова ще се опитам да ги изчисти от главата си и да ударя една хубава прогноза. А именно, и двата отбора да отбележат в комбинация с над 2 гола и половина общо в мача, а това комбо ще ми донесе коефициент от 2,15. Минаваме през Ла-Манша и се насочваме към един страхотен матч в заплетената френска Лига 1. Там Монако и Лион се изправят един срещу друг в матч с изключителна стойност. Отборът от кралството е трети на точка за ПСЖ и на 2 от лидера Лил. Лион пък заема четвърто място на 4 точки от Монако, но също е в тази голяма четворка от тимове с надежди за титлата. Монако е в убийствена форма, за което говорят и 7-те победи в последните им 7 матча. Нико Ковач очевидно се оправя много добре, въпреки че петима негови футболисти, сред които Диата, Мартинс и Мацима, имаха положителни тестове за COVID и ще пропуснат двубоя, заедно с контузения халф Соф Диоп. Лион е с 2 успеха в последните си 5 двубоя, като в последния си матч тимът загуби с 2-3 от лидера Лил. Лион и Монако играха съвсем наскоро помежду си. В матч за купата на Франция тимът на Руди Гарсия беше домакин, но загуби с 0-2 от тима на Нико Ковач, така че Лион има какво да си връща. А само присъствието в това дерби на футболисти като Сеск Фабрегас и Мемфис Депай за тази неделя прави така, че очакванията ми са за един страхотен матч. Фаворит спрямо коефициентите е тимът на Монако. За успех на отбора на Нико Ковач ставката е 2,25, равенството е около 3,80, а победа за Лион 3,15. Очакванията са да станем свидетели на резултатен сблъсък. 1,60 е коефициента за това да видим гол-гол, а моята прогноза тук е, че по-добрата форма на Монако ще им донесе победата, а матчът наистина ще е гол-гол, така че това общо като комбинация носи коефициент 3,65 и ми е напълно достатъчно. Големият въпрос около Барселона продължава да е дали и евентуално в каква посока ще напусне Лионел Меси след края на сезона, въпреки че треньорът Роналд Куман заяви, че не мисли за бъдещето на Меси, а за мачовете, които предстоят в битката за титлата.
Със сигурност в предишни години матч срещу Валенсия би бил възприет като доста по-голямо предизвикателство, но сега формата на прилепите не е чак толкова добра. Отборът е 14-ти в класирането, без победа в последните си 5 матча. И все пак не трябва да забравяме, че когато двата отбора се срещнаха на Камп Ноу през декември, Валенсия не се даде и стигна до 2 на 2. За тази неделя Роналд Куман няма да може да разчита на трайно контузените Фати и Коутиньо, но това не променя факта, че Барселона си остава безспорният фаворит в този двубой. За Валенсия на Хави Гарсия състава след дълга контузия пък се завръща бившият вратар точно на каталунците Яспер Силесен. Не случайно коефициентът за успех на Валенсия е 7.25. Равенството е 5.75, а победа за Барса е 1.40. Каталунците вкараха 11 гола в 3 мача в рамките на една седмица малко по-рано през април и моята прогноза е, че Меси и компания ще продължат да вкарват яко и на местая. Над 2 гола и половина за Барселона брой голове при коефициент 2.05. Така го виждам. Това е Дуспа! Тя ще реши съдбата на титлата! Сега или никога за никога! До всеки истински играч стои друг играч. FBET. Тръпката е навсякъде с 200 лева начален бонус спорт и 1000 лева начален бонус казино. А сега е време за играта ни с награди. Отново петим от вас, които познават знаците в една класическа права колонка, едно хикс или две, ще си спечелят нещо повече от емоциите от тези три дербита. Ако разбирачите с точни прогнози 3 от 3 са повече от 5, първите трима, изтегляни на случайен принцип, печелят 50 лева фрибет. Четвъртият си тръгва с футболна топка, а петият взима подаръчен пакет, специално подготвен от FBET. За да участвате в играта с наградите, обаче е важно да сте над 18 години и да споделите прогнозите си преди началото на първия от трите мача в коментар под видеото с играта в официалната страница на FBET във Facebook. Само коментарите и прогнозите ви там могат да ви донесат награди. А ето какво очаквам като крайни резултати аз. Манчестър Юнайтед Ливърпул – двойка. Монако Лион – единица. Валенсия Барселона – двойка. Разделяме се с пожелания за здраве, късмет, весело посрещане на празничните дни и разбира се победи за любимите отбори. От мен Диан това беше за днес, а другия петък отново сме заедно, защото тръпката е навсякъде. Това е Дуспа! Тя ще реши съдбата на титлата! Сега или никога за никога! До всеки истински играч стои друг играч. FBET. Тръпката е навсякъде с 200 лева начален бонус спорт и 1000 лева начален бонус казино.